Всичко, от което се нуждаете за перфектен грим. Според желанието и настроението си, създайте безброй много визии с отличните продукти. LR Signature. Озаряващ фондютен усъвършенства вида на кожата без ефект маска. Естествен сияен завършек за свеж тен. Хидратира и успокоява кожата. SPF 20. Той кара кожата ви да изглежда безупречна и сияйна благодарение на естествения софт фокус ефект. Лека текстура осигурява неотежняващо усещане върху кожата и лесно се надгражда за по-висока покривност. Освен това, специално подбрани съставки се грижат за това кожата да е снабдена с хидратация и успокоена. С добавения слънцезащитен фактор 20 лицето ви е идеално подготвено за деня. Безупречната фиксираща пудра, дълготраен и леко матиращ завършек, купринено нежно усещане върху кожата, позволява на кожата да диша. Това е вашия почерк. Изключително лесна за използване за създаване на визия като в професионален салон. Разбира се, продължаваме и за основните продукти за лице, като купринен течен руж. Осигурява свеж и жизнен тен, кара кожата да изглежда ревитализирана, кадифено, нежно усещане върху кожата, надграждаща под покривност. Ето го и контуриращия течен бронзант. Перфектно подчертаване на контурите на лицето, кара кожата да изглежда ревитализирана, кадифено нежно усещане върху кожата, надграждаща покривност. И сияен течен хайлайтър, естествено озаряващ перлен блясък. Усеща се леко върху кожата. Мултифункционално приложение за всяка креативна, уважаваща себе си дама. Качество без аналог. Ето е и нея, спиралата за интензивен ефект, дълготрайна и водоустойчива до 24 часа, прецизно и лесно нанасяне, без сплъстяване, грижа и укрепване за миглите, удобна четка, която ги подрежда точно така, както искаме да изглежда нашия перфектен поглед. Оформящ гел за вежди в два нюанса. Перфектното оформяне и очертаване. Естествен, дълготраен резултат. Прецизно и лесно нанасяне без пластяване. За попълнени и фиксирани вежди. А рамката на нашето лице е важно да е качествено направена. Перфектната палитра сенки за очи. Средна до високо покривност, кремеобразна текстура с равномерна покривност на цвета, надежна трайност без събиране в гънките. Осигурява прецизно очертаване контурите на устните, наситени цветове с висока покривност, усеща се леко върху устните. Разбира се и уплътняващ глант за устни, уплътняващия ефект за повече обем с незабавен и траен ефект. Ултрагланцев завършек стимулира производството на колаген, хидратира и подхранва срещу сухи и напукани устни. А купринените матови червила, купринен матов завършек и интензивна покривност на цвета подхранват устните, усеща се лекотата, а цветовете са просто уникални. Бомбон без аналог. Качество, чистота, изпълнението е само във вашите ръце. LR Signature – пълен комплект, цялостно портфолио във вашата бюти баг. Всичко, от което се нуждаете за перфектен грим, според желанието и настроението ви. Създайте безброй много визии с отличните продукти. Сложете подписа на вашето лице.